just die from cancer to like. Виж моята тупалка. А, то си взел елечито! Къде си елечито? Моята клава. Аз съм първи. Да, виждам те, червеното. Да, но финиширам и първи. Вау, ти с кова си? Е, аз финиширах! Под водата. Така. Мале, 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 то половината изпопадаха. Леле, някой е взел триколка, то спича ненормален. Как ще вземеш триколка, брат? Леле, вълна! Леле, не! Човек, потъвам! Колко добре оживях. Мале, един изхвърча. Хо! What the fuck is that shit? И аз се взривих. Ти? Изпуснах и чекпоинта, а си спустава мазна. Аз също изпуснах чекпоинта. What the fuck? Добре. Аз взех от буст и спуснах чекпоинта. Мале, аз като някакъв заек скача. Аааа, потъвам! То човек как е направил, то не трябва с газа ги минаваш. Пълен ужас. Мале, на този му се качих на плата. Това е яко. Ама и е тъпо до някъде. Взех ли го? Взех го, yes, взех го. От външната страна взех чекпоинт. Чакай бе, как от външната? Ти къде си спаднал? Там, в тунела. Той се заби. Аз съм за сега на 8, а ти? Каква 8? Аз съм втори, бе! Как втори, бе? Трети вече. What the fuck? Аз толкова ли... Седми съм. Толкова ли съм изостанал, бе? Чакай, то спич тука. Брат, пази се! Пази се, ще се ударим! Ох, ама аз казах ли нещо, бе! Той мен удари! Брат, имах шестия. Ева! Значи... Кой се удари? Как се удари? Пети съм! Шести! Поставаме. 600 вилера, хайп! Еле, то спич, какво направи, бе? Айде, бути до 6 са нас. Как ще... Брат, разкази се, брат! Брат! Спри да ме буташ, човек! Значи не мога да взема един тъп завой заради този човек! Няма... О, тука за малко щях да изгора много лошо. Добре, аз съм втори, кой на първа? Монстра? Еми то монстра ще е, човек, аз са от тя не мога. Какво беше това, бе? Ох. Мантинела нещо. То на монстра му изи в момента, то няма кой да го бутне просто. Мене два пъти ме бутат, какво да направя? Все пак съм втори, дек. Тук сега чура се дали да давам газ или... Добре, давам. Само газ давай. Газ forever and ever. Аааа, падаме! А финиш е под нас, добре. Не! Ау, мъгъ, бе! Кво правиш, бе? Кво направи, бе? Ей, да ти факам! Абе, не, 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 добре газ. Уууу, разгиле! Оф, аз се отчести и тирах себе. Финиш, а бичес! Задна! Каква позиция? Газ! Абе... Тук не трябва да някой да не ме бутне, че много лошо става! Стига, де! О, сега хич ми ме интересува. Всички ти ги бутам. НЕЕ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 Е
Male. Male, le! Ustara, cu sede, vezi. Ilanca! Asta sunt za te, bravo! Bravo! Asta ai bita me. Bravo! Oh, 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 razminak se! Ti se razminam, vlastne se. Ihu! Ajde tu. Let's go! Dajte! Vreme za tunelče! I za kačestvo gus! Na me mi je dobro kačestvo. Ne! Koj? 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 Koj idiot me udari? Ne brat, ne bre! Seriozno li? Ajde mrni me čuva! Ajde brat, ме seriozno li ме бутна тука бе брат! Ще да съм втори бе идиот такъв! Глупости бе, аз съм на 11-та позиция. Не, той не ми изписа! Ти да знаеш колко се бяха сбутали тука! Вгери са! Пак ме бута! Браво! Край! Не одет! Не, не! О, аз съм още в тунела, прекрасно!
Ja sam na 12. poziciju, mogu li broći prekrasno. Popraj to je već. Užas! Dobro je, već sam na 9. Da mi faka mi tpite šibani tuneli! Na 11. pozicija. Nikav kasmet. Ajde, vare za cijelo i sebe. O, o, o! No kada pozicija si? O! Stora! O, gas! Ne, Petrčo! Petrčo, tvojta kožička! Ne, ora! Stora, ba. Treta. Kak? Kak nas treta, ba? Petrčo! Daj buz, daj buz, daj buz! Brzo buz! Brzo! Ja sam na peta! Ej, zašto me da zabavi tva, ve? Pred mene finiša! Pak li zabave ne šima, ve? Neeee! Zakačik na krivo! Treti sam!